Здравейте! Темата на днешното видео са проектите в Canva, как да сортираме нашите файлове, така че да можем да ги намираме по възможно най-лесния начин. Започваме от началната страница в Canva, където директно отиваме на менюто от лявата страна и натискаме опцията Проекти. Виждате, че се появява една допълнителна графа, която ви показва различните видове споделяния. В случая ние сме на всички проекти. Може, ако споделяте няколко профила, да видите кои са вашите проекти. Тук се появяват такива, които са споделени от други хора с вас, както и дали сте запазили проекти, които да редактирате офлайн. Едно съобщение се появява точно след това, което ви казва, че може да добавите важни данни, като изберете опцията звезда върху даден дизайн или папка. В случая откъде може да добавите към менюто с звезди или така наречените любими, отивате на произволен проект, всеки един файл съдържа такава опция и избирате ето тази икона за звезда. Както виждате, всички отбелязани от вас с звезда се изобразяват ето по този вид. Може да добавите съответно или ако отмените звездата, се изчиства и ето от тази линия. Другият вариант за премахване е от трите точки и да използвате опцията премахване от любими. Виждате, премахва се тук и звездата изчезва от дадения файл. Съветвам ви да използвате тази опция, ако често работите с едни и същи бланки или имате темплейт за презентация, който използвате като отправна точка. Освен самите файлове, от опцията за секция може да създадете такава. Например, ще напишем математика и може да добавите и икона по преценка. Ето, например, ще оставим една ученическа раничка. Виждате как се сортират файловете. И ето, в момента взех файл и го поставих в отделната графа. В момента, ако избера друг файл, виждате, той се появява извън графата. Съответно, ако желаете да го преместите, просто с него отивате върху съответната графа и то ви казва преместен е и той вече там. Може да добавяте или премахвате, колкото файлове сметнете за необходимо. Как да създадем собствена папка? Отиваме на опцията ето тук, която ни казва добавяне на нови и избираме нова папка. Съответно може да я кръстим, например, работни листове, като може да добавим чрез имейл хора или групи, към които да бъде достъпна. В случая натискаме бутона Създай папката и ето тук отдолу виждате, показва в случая, че има 0 елементи в нея, но в момента, в който я отворите, получавате опции да създадете дизайн директно в самата папка или да прехвърлите, да добавите вече съществуващ дизайн. В случая ще използвам избор на дизайн, ще прегледам моите проекти и ще видя, че имам ето един работен лист, който искам да преместя тук. Съответно, използвам опцията за преместване и както виждате вече, нашият работен лист е преместен в съответната папка. Може да се връщате или чрез стрелката, или ето тук отгоре да натиснете просто един от другите табове. Виждате, имаме вече един елемент. В случая от моите дизайни аз виждам, че има още един работен лист, който бих искала да сортирам в същата папка. Съответно с натискане на ляв бутон на мишката може да го маркирате и да го провлачите, пускайки го в съответната папка. Ето виждате, появява се съобщение и естествено вече пише, че имаме два елемента. По същия начин може да използвате опцията звезда, за да добавите самите папки, като разбира се,
Ето виждате, директно, без да се налага да влизате на много места, да достъпите файловете, подредени по папки. Може, разбира се, да изберете начина, по който се изобразяват, било то с повече информация върху тях, като решетка, да ги сортирате по последно редактирани, азбучен ред или най-уместни, т.е. платформата да прави избор, кои според нея ще бъдат най-предпочитани от вас. Както и може да търсите всички проекти ето тук от самата търсачка. Например, ако напишем презентация, и съответно получаваме само дизайните, които са в вид за презентация. Разбира се, може да търсите по тип, ако имате много материали, например само такива, които са шаблони, изображения, файлове. По категории, например, които са тип документи. Ето виждате, съответно, в момента ни казва платформата, че няма такива резултати. Нека поставим презентации, например, и виждате, че дори да не изписвате отгоре в търсачката, сайтът знае, че ето тези три файла са тип презентация и ви ги показва. Ето може да видите останалите видове, които са заредени или съответно да използвате дадена категория, за да търсите конкретно. Изчистване на филтрите става от бутона X. Може да търсите по собственик. В случая аз съм използвала този профил и не съм споделила за момента файлове с други, така че тук биха се появили имената на хора, които имат достъп до вашите файлове и разбира се дата на промяната. Може да изберете как да бъдат структурирани вашите проекти. Ако отворим даден файл, и искате да преместите съответно неговото съществуване от една в друга папка, отиваме на опцията за файл и натискаме полето Move, т.е. премести. Отваря се един прозорец, като този текст казва къде се намира в момента нашата презентация и ни дава възможностите къде да бъде преместена. Дали да бъде преместена в папка, в качвания, дали да бъде споделена с някой друг, както и опцията за създаване на нова папка. Ето в случая аз ще създам нова папка презентации. И ще натисна опцията Премести в новата папка. Получаваме едно съобщение, като в случая ако презаредиме нашата страница ето тук, до секунди ще се появи налична още една папка. Ето виждате, добавихме нашата папка за презентации. По същия начин може да изберете да поставите всеки един елемент на дадено място или чрез провлачване, или когато изберете ето тези три точки, дори да не отваряте файла, отново се появява опция с менюта, от която да използвате функцията Премести. Това е най-лесният и бърз начин да сортирате файловете си и да ги намирате лесно, когато ви трябват за работа. Благодаря ви и ще се видим в следващото видео.